Благодаря на всички. Уважаеми журналисти, днес можем да заявим пред вас, че от всички тези политически консултации, които бяха провеждани през последните 10 дни, дадоха възможност действително да покажем нова политическа култура в отношенията между политическите формации, които формираме парламентарното мнозинство. Искам да благодаря на колегите от Патриотичния фронт на Реформаторския блок за действително тежките разговори, които водихме, но всички ние бяхме обединени само и единствено от това да има стабилност в страната и самия факт, че 135 гласа, както днес за гласуванията за новия министър по социална политика, така също и за ветото да бъде отвърлено, показва, че стабилността в парламентарните групи е налице. Разговорите, които водихме през последните дни, разбира се, беше как да се прецизират текстовете относно всичко свързано с член 14 за наложеното вето от президента на републиката, господин Росен Плевнелиев. Всички ние се обединихме около текстове, които могат действително да решат всички проблеми, които бяха дискутирани през последните няколко дни. Това, което ще бъде направено като законодателна инициатива, е на трите политически формации, които формираме парламентарното мнозинство, ще внесем ЗИД, в който ще бъдат регламентирани начините, по които ще се разкриват секции извън пределите на страната. За държави извън пределите на страната ще има възможност да се разкрие до 35 секции във всяка една държава и заявленията, които трябва да се подадат за разкриването на тези секции, ще бъде не 100, а ще се направи предложение да бъдат 60. Това дава възможност при разкриването на тези допълнителни секции да може действително да отпадне и ограничението, което беше заложено към настоящия момент, да могат да се разкриват секции, но само там, където действително няма консулство и посолство. Сега вече се отваря възможността там, където има посолства и консулства, да има възможност, ако бъде заявено такова намерение от заявления над 60 заявления, да може действително да се разкриват допълнително секции, с което ще облегчим гласуването на български граждани и ще ограничим струпването на много хора в изборния ден, с което бихме създали неудобства на всички тези българи, които живеят извън пределите на България. Благодаря на всички колеги, може би те ще искат да заявят тяхната си позиция, но ви уверявам, че това, което направихме, показва, че действително мъдростта и водени от обществения интерес стигнахме до този консенсус. Разбира се, че когато подготвим отнасянето на ЗИД след обнародването му в Държавен вестник на сега закона, който днес приехме, ще може действително да отворим възможността и за други народни представители или парламентарни групи, които биха могли да се присъединят към този ЗИД. Благодаря ви. Един въпрос. Господин Цветанов, флагман Лъчезар Лисецов. След последните две седмици, може ли да формулирате вие кои формации формират управляващото мнозинство в парламента и с колко депутати разполагат това мнозинство? Мисля, че ще бъде некоректно, ако започнем да изборяваме кои са политическите формации. Разбира се, че за нас е важно в днешните две гласувания, които бяха изключително важни както за парламента, така също и за българското правителство. Двете гласувания получиха сбор от народни представители, които са гласували 135, което означава, че действително имаме една стабилност и продължаваме напред. И сега в момента трябва да се присъединим към парламентарната си дейност, работата ни в комисиите, която започва от 14:30. Благодаря. Извинявайте, аз искам да попитам за следното нещо. Какъв е срока, в който трябва да бъде внесен ЗИДа? И освен това, само секциите в чужбина ли ще касаят новите промени? Ще намалите ли, ще свалите ли летвата за избор на кметове в населени места, каквато нагласа има сред някои от политическите партии, които ви подкрепят? И ще създадете ли район чужбина?
Обсъжда се вариант от 400 да бъде намален броя на жителите в едно населено място за провеждане на избори в местната власт на 350. По тази тема като цяло има политически консенсус и действително ние от парламентарната група на ГЕРБ с разбиране подхождаме по тази тема и ще се съобразим с желанието на няколко парламентарни групи, които заявиха подобно желание. Що се касае до внасянето, мога да кажа, че ЗИДА е готов. Единственото ни възпрепятстване в момента е липсата на обнародване в Държавен вестник. В момента, в който бъде обнародван в Държавен вестник, разбира се, в деловодството ще бъдат внесени и съответните предложения. Благодаря. Господин Цветанов, Стоян Тричков, Радио К2. Само преди обаче да продължите с отговора за район Шопина, искам да ви задам следния въпрос. С отхвърлянето на ветото на президента, вие може би така се съобразихте с настояването на Патриотичния фронт, но в същото време не смятате ли, че заставате срещу президента и каква е, как мислите, че ще продължи той от тук нататък своите действия? Как ще се отрази това отхвърляне на това вето на неговия авторитет, на авторитета на президентската институция според вас? Първо, район Чужбина, знаете, че не влизаше в мотивите за ветото, което беше наложено от президента. Тази тема не е дискутирана между партньорите, с които формираме парламентарното мнозинство. Що се касае до ветото, което беше наложено от президента, все пак нека да не забравяме, че България е парламентарна република и парламента е органът, който формира парламентарно мнозинство, което подкрепя българското правителство. Знаете, че президента има възможност да формира правителство, когато има политическа криза, когато има невъзможност за функционирането на българския парламент и тогава се съставя служебно правителство, в което изцяло той има пълната компетентност да го направи. В момента ние говорим за парламентарна република, за парламентарни действия, които се предприемат от парламентарните групи, само единствено водени да подкрепяме правителството и разбира се страната ни да се движи в единствения възможен път, това е европатически. Какво очаквате от президента? Очаквате ли да сезира Конституционния съд от тук нататък?